Какво мама от унеса от яно коледа? Ми много ти слушала, за да има толкова много подаръци, а? Кой е подаръка на попо? Яде ми. Това ли е мамо твоя подарък? Я да видим какво има. Да, мамо, кой е това? Дядо Коледа? Ой, какво е това, мамо? Какво е това нещо, бе, мамо? А? Какво? Я натисни да видим какво правила. Ма ти е много хубава, бе. Жабката! Я виж тук, я да отворим книжката! Ми тя е много жарена, бе, мамо, тая книжка! Да. Okay.